колеги! Движение за права и свободи ще подкрепи Закона за ратификация на международния договор за закупуването на самолети F-16. Още в дебата миналата седмица ние ясно и категорично заявихме, че тази ратификация е въпрос на преднамерена, ясна, целенасочена политика на България като член на НАТО, каквато тя е от 2004 година. Когато представяха мотивите, включително и дебата от Комисията по отбрана, стана ясно как ние изслушахме представените от мотиви на президентското вето от професор Емилия Друмова. Основното, което направи впечатление, е, че ветото е наложено на база член 88, алинея 1 от Конституцията на Република България, касаеща, че законите се обсъждат и приемат на две гласувания в две отделни заседания. И че по изключение тези две гласувания могат да станат на едно заседание. И че ние сме нарушили Конституцията, защото това е било правило, а изключенията са прилагали в много, много, така, много важни закони, касаещи България. Разбира се, ратификацията на такъв договор, касаеща националната сигурност, сигурността на България, именно налагаше това нещо. Оставям тези мотиви на една страна. В Народното събрание гледахме преди година, дори и скоро време, преди 5-6 месеца, много важни закони, касаещи гражданите на Република България, тяхното право, но ние не чухме тези същите мотиви да изложи президента и да наложи вето по така гласуваните тогава закони. Колеги, моля за тишина в залата. Уважаеми колеги, въпросът, тъй като в изказванията се изложиха много аргументи и най-вече аргумента едва ли не е, видите ли, това е един вид икономически неизгодна сделка. Въпросът за подкрепата или неподкрепата на тази ратификация дори не е икономически проблем. Основна част от въоръжението на НАТО, всички ние знаем, че е произведено от САЩ. И това е неоспорим факт. Ние не купуваме само самолети, уважаеми колеги, ще се повторя, ние си купуваме спокойствие и национална сигурност. Около нас има страни, които са членки на НАТО, има такива, които са заявили, че искат да станат членове на НАТО, и тези, които заявяват, че нямат такива намерения. Именно с тези страни, които са около нас и са членки на НАТО, ние осигуряваме и гарантираме националната си сигурност не толкова от българската армия, а от страна на НАТО и на САЩ. И в този смисъл дискусията около икономическите параметри на сделката се обезмислят, защото националната сигурност, уважаеми колеги, не струва повече или по-малко, от която да е друга сума. Така че този дебат аз намирам за безпредметен. Искам да подчертая, че и да напомня, че първата партия, която постави въпроса за членството на България в НАТО, чрез тогавашния си председател Ахмед Доган, е именно Движение за права и свободи. Ние сме в тази позиция и сега и ще бъдем последователни. Всички в тази зала сме за членството ни в НАТО, или поне така твърдим. Ерго следва да си купуваме такава техника и такива оръжия, с каквито разполага именно НАТО. Въртенето на дебата в един кръг, около това дали щяло да бъде с 1 милион или с 5 милиона по-малко или по-надолу или по-нагоре, дали ще бъде с допълнителните всички екстри, е безпредметен. Ние си купуваме, пак повтарям, нашата национална сигурност. Това е нашата позиция и тя няма да се промени. Благодаря. Благодаря, уважаеми господин Ибрямов. Реплики? Не виждам реплики. За изказване, господин Милев, заповядайте.